Здравейте, приятели! Това е началото на третия декемврийски брой на Фолклорна трапеза. Днес в предаването ще излъчим филмите «Както традицията повелява по бъдни вечер» с участието на доцент доктор Вихра Баева и «Както традицията повелява по Коледа» с участието на доцент доктор Веселка Тончева. И двете дами са от Института за етнология и фолклористика с етнографски музей към Българска академия на науките. Обичаите са пресъздадени от самодейци от различни населени места на България, селата Козаревец, Горна Русица, Бабук, Белцов, Българско Сливово, Карайсен, Труд, Варненци, Паламарца, Хаджи Димитрово, Драганово и градовете Дебелец, Кула, Шумен, Свиленград, Крън. Със сигурност ще останете впечатлени от богатството на българските традиции, свързани с коледните празници, както и от научните им обосновки и тълкования. Уверявам ви, че следващия един час ще бъде изпълнен с наистина стойностно съдържание, чиято цел е не само да ви забавлява, но и да ви осигури много-много знания. Препоръчвам ви, приятели, в тези светли празнични дни да видите всичко от начало до край. Бъдни вечер са много древни, предавам се от поколение на поколение, чак до наши дни. И хората продължават да ги тачат и да ги изпълняват като една традиция, като едно наследство, което са получили от своите родители, баби и дядовци. Традициите на бъдни вечер са се изпълнявали винаги, дори по времето на социализма, когато този вид празничност не се насърчаваше заради връзката и с християнството, защото знаем, че през социализма религията смяташе за опиум за народите и така атеистичната пропаганда беше много силна, но въпреки това в семействата, без много да се така афишира, тези традиции продължаваха да се изпълняват. Може би времето на социализма е допринесло за това да се изгуби част от богатството на тези ритуали и така, разбирането, знанието за техния смисъл. През последните, може би 20 години, вече след настъпването на демокрацията, се забелязва един бум, едно връщане към тези стари обичаи, един по-голям интерес и по-голямо желание у хората да възобновят този начин на празнуване, защото той носи наистина една особена атмосфера, едно особено преживяване, което е важно за съвременния човек. Как приемате празниците Бъдни вечер и Коледа? Как ги чувствате? Какво са те за вас и вашето семейство? Празниците са нещо свято. Почитаме ги, тачим ги, искаме да ги предадем и на младите след нас, което сме чули и запомнили от баби, от дядовци, от комши, от приятели. Защото фолклората и се запазва с предание от едно на друго поколение. Бъдни вечер за мен е един от най-голямите празници в християнството. То е посрещането и раждането на Христос, който носи новите неща в живота на хората. Бъдни вечер за мен е нещо свято. Аз не съм от Баня. Аз съм тукашна снаха, но още в моето детство си спомням в родният ми дом, че бъдни вечер беше нещо дългоочаквано, нещо, което искам да се случи. И след това вече, когато дойдох в Баня, дошла съм 1964 година, много силно впечатление ми направи, че този обичай си е запазен в Баня почти непокътнат. А какво е бъдни вечер за вас? Как го приемате като празник? Ами, че иде вече зимата,
си представихме ние и вече ще има сняг и коледниците ще додат и ще пеят и на нас не ставаше тъй, но драго. Спомените на моето детство е една вечер, която така сме чакали с много голямо нетърпение, с много, много голяма радост, особено децата и като че ли в този ден във въздуха се носиха така особени миризми, много специфични, много точни, точно за този ден. Може би от това, че се правят гушките, нали, миризмата на зелето, подправките, които се слагат вътре. От това, че вкъщи всичко се подменя с ново, постилат се нови черки. Бъдния вечер е един от празниците, за които можем да кажем, че се празнуват от незапомнени времена. За ранното им празнуване нямаме писмени данни. По принцип се знае, че всички индоевропейски народи са имали такъв тип празненства, които са свързани с периода на зимното слънцестоене, периода, когато дните са най-кратки и нощите са най-дълги. И в така митологичните представи на древните хора, това се обяснявало като умиране на слънчевото божество и вторното му раждане. Т.е. това е един особен период от годината, който от една страна е свързан с криза, с опасност, но от друга страна е свързан и с новото начало и с възможността да се пожелая да се програмира едно по-добро, по-щастливо бъдеще. Така че това наистина е един много древен празник, който по-късно с идването на християнството вече се свързва пък с християнската символика и с образа на младия Бог Исус Христос. А ти взема палежникът, не да знам, знаете ли ви какво значи палежник? От ралото, дето уре, едно желязо. На той желязо се слагат въглени. И тати почваше къди, дето е наредено по маса, по паралията, то маса немаше по паралията. И кът къди благославя. Че да се роди, бирекет да има, жито, папур, агнята, ерята, това, телята, всичко. И каза най-подире, и че пък да има и още деца. И не че аз, смеем се. Освен бъдни вечер, се казва и къде на вечер. Защо се е къде? Ами да се отпратят злите духове, каквито е имало поверие, че има зли духове, има караконджели, таласъми. И така говорили хората. И като го прикадиш, имаш едно успокоение, едно душевен мир, че си ги отпратят и те са се махнали. Затова са и къде, защото сега от до ден не са свети водата, казват бабите, че земята е на решето. Не трябва много вечерно време да се ходи, да се излиза от таласъми. В един обичай много е важна благословията. Ето, Бог напред и ни след Него. Но това е благословие. Без благословията не може. По какъв начин на бъдни вечер народният обичай е свързан с християнството? Ами, бъдни вечер е свързан с християнството, затова защото това е Рождество Христово. Рождество ражда се Божия син. Върху сламата. Яде се постно, за да роди Богородица, да роди леко. Също така, за да се Богородица призове да пази дома, се слага първото парче от обредния кравай, се слага върху иконата. Също така се събира от всичките ястия, се събират залчета и се слагат на добитъка да има също така плодородие. Още, на който се падне паричката, на другия ден обязателно отива на църквата и си пали свищичка за здраве. За целия период на преход от старата към новата година, периода около зимното слънцестоене, който в народните представи започва от Игнажден, т.е. 20 декември, и завършва с Богоявление или
годици на 6-7 януари. Има няколко основни символа, които се открояват и може би така на първо място сред тях бих посочила огъня, който се явява еквивалент, земен еквивалент на Слънцето. А пък казахме, че Слънцето наистина има така централно място в тази обредност заради тези архаични представи за неговото символично умиране и повторно раждане. И всъщност идеята на така цялата обредност през този период е да се помогне по един така ритуален, символичен път на Слънцето да набере сили и на светлината, на силите на доброто да възтържествуват и живота да започне отново. Тоест, ритуалите, свързани с огъня, са много важни. И специално на Бъдни вечер един такъв много характерен ритуал е ритуал с бъдника. И именно този така символичен огън подпомага по магичен начин и така победата на Слънцето, на силите на тъмнината. В този ритуал, освен символиката на огъня, се появява и още един много силен и мощен така символ на този период. Това е именно дървото. А пък всяко едно дърво, което се използва в ритуала, всъщност отпраща към образа на световното дърво. Това е също така един много древен митологичен образ, който пък символизира структурата, реда в Вселената. То означава трите нива всъщност на Вселената, подземния свят, който символизират корените, стъблото пък означава човешкия свят или средната земя, както е популярно от така, романите на Толкин, и клоните, които вече отпращат към небесния свят, към света на светлите същности на, в християнството на Бог и светците. И всъщност образа на дървото символизира връзката между тези три свята и устойчивата структура на Вселената. Мръкна се, веки, да вземеш да сложиш бъдни коло огъню и бавно да наричаш, че дечата да чуят. Чакай малко да сложим нирото. Айде, по-добре. Колкото искрици от ос огън, толкова стеленца, агънца, тиленца и дича да има утъскаща. Дано те, Еко, дано. Този бъдник, моите момчета, ще гори цяла нощ и ще поддържа огъню жив и пламъка му ще много голям. Като е пламъка му много голям, ще има много берекет. Кравите ще са млечни, холодниците са тлъсти. Дано, дядо, дано. Дано, дано. Водата също е много така един от основните елементи на Вселената, с много дълбоки и древни митични конотации. Единия така момент е водата, която се използва за замесването на обредните хлябове и която, към която също има ритуални изисквания. Тя трябва да бъде донесена при пълно мълчание. Тя е наречената мълчана вода, защото се смята, че тя има особена така магическа сила. Освен това трябва да бъде светна, в нея да са натопени шемшир, здравец. Хляба е много важна част от обредната трапеза, освен че се свързва с така символиката на плодородието и на изобилието. Заради кръглата си форма, той пък символизира също и така кръговрата на живота, завъртането на годишния цикъл, т.е. безкрайната повторяемост на така, вселенските цикли. И с обредната окраса, която носи, пък допълнително така поражда значения и въздейства по
един ритуално магичен начин. Специално за Бъдни вечер се месят три вида хлябове, които са така неизменна част от традицията. Единия хляб се нарича най-често боговица или бъдник също се нарича. Той, както показва и името му, се така е посветен на Бога. Той е един вид така безкръвна жертва, която семейството дава пред силите на свещеното, пред Бог и за Бог и Богородица. Втората група хлябове са свързани с основно селското стопанство, с така поминъка на патриархалния човек, на човек от традиционната култура. На тях се изобразяват различни знаци, които отпращат към основните сфери на дейност, примерно раво, кола, овчар с овцете, кошара, има крава, може да има свинкя, т.е. нали, основните така растения и животни, които носят прехраната на човека. Боговицата е хляб голям, среда с питка и наоколо, като петали, понеже животните работят земята и украсяна боговицата наоколо с тези. Подкови направено. С четир подкови може да го наречем, като подкови така и по едно слънчице вътре така. Тези четир подкови означават годишните времена. Пролет, лято, есен и зима. Да е плодородна цялата година. Има мале тока, е много пъстър, много шарен. Шарен си не. Той носи късметът за семейството. Той е направен за късмет на, на домът. На него съм сложила ябълки. Сложила съм круши, сложила съм грозди, слънчоглед съм сложила. Пилетата, кокошката. Овци съм турнала, житен клас съм турнала. И най-важното съм сложила уралото, че с него си вадим лябът. И чели съм сложила. Както се трудат те, така да се трудим и ние. И да събираме в този дом и мани. И третата група, те са много богати, много интересни наистина, тези хлябове. И третата група са хлябовете, които са предназначени за коледарите. Знаем, че след настъпването на Коледа, след Луна, започват да из селото да шетат тези групи от ергени, които с своите специални обредни песни наричат за здраве, изобилие, берекет и така щастливо бъдеще за всеки член от семейството. И така по традиция момите във всеки дом приготвят тези обредни хлябове, наречени краваи или колаци, и ги подаряват на ергените коледари, като особено нали, така всяка мома се старае да подари кравай на своя любим, на мамата, който харесва и който се надява да служи. Та наистина хлябовете са също така една от емблемите на Бъдни вечер. Този кравай се казва три рога. Той се дава само за коледари. Фактически се правят три парчета в тесто и го увиват така. После правят като един крендил. Формата му е интересна. И те с кренделя по един път са промушвани. Ето това, тук рокчето се вижда едно. И така се натиска малко и рок трябва да стърче. И тъс пита, фактически, може да се посложи там малко и сиренци вече. Защото мъжете, знаете, не могат само на постното. Заради той, на тях им, и то знаете, Коледа, фактически вече от Коледа почват и меса да се едат, може да се блажат, нали? Заради това такава пита правим. Вече казахме за световното дърво, което прави връзката между небето и земята. И наистина за традиционния човек е било много важно да поддържа тази връзка от една страна с небесния свят, с
Господ, светците и ангелите, от друга страна с подземния свят, където пък се намират мъртвите, предците и същевременно различните такива подземни и хтонични същества, които понякога може да са опасни, но пък същевременно даряват и плодородие, защото нали, корените на всички растения идват от земята, там се намират и скритите съкровища. Тоест тази осъществяването на тази връзка между горе и долу е много важен елемент от всички ритуали. И в тази връзка пак е и това хранене на земята, защото по този начин се почитат мъртвите предци и се прави връзка с подземното царство, откъдето идват голяма част от благата на човека и това, което му осигурява благоденствие и живот, крайна сметка. А от друга страна пък нали, е важно да се поддържа и баланса с небесния свят и затова, примерно, когато се разчупва обредния хляб, още преди да се разчупи всъщност обредния хляб, се канят ритуално на трапезата както мъртвите, така и светците. И едно парче от боговицата винаги се отделя за Богородица и Младенеца, а друго парче се отделя пък за мъртвите, за тези прародители, които вече не присъстват в семейството, но спомена за тях е жив и те, макар и не е телесно, по някакъв начин също се приобщават към задруга към семейството. Боже, ела да вечеряме! Боже, ела да вечеряме! Боже, ела да вечеряме! Сега първото парче ще го щупим и ще го оставим за Богородицата. Второто парче ще го щупим и ще го оставим за къщата, за да могат да се умножат нивите и имотите. Да. Чедо, я го дигни там на лайчета. Кънчо, я дай сега питката, да вземем малката питка. Да я сложим в ситото, при реколтата, при житото, при царевицата, за да се роди до година по-много. А, така, зато и е боговица. А сега аз ще ви раздам. Сега ще пръщупиш на всичките от питката, от боговица. Айде, заповядай, Пенке. Да си жив и здрав. Чупил бой. Айде, Павлинке, заповядай. Благодаря. Хайде, Рошка, заповядай. Благодаря. А сега? Хайде, Мартинчо, заповядай. Дай. Хайде, Вашко, заповядай. Айде сега, Снахо, да сядаме да едем, че като гледам трапезата, как сте я подредили, какви хубави ястия сте нагласили. Браво на вас! Да сте живи и здрави, до година пак така да направите. Хайде да сядаме, да вечеряме. Сядайте, Сонечка. Това е последният ден от коледния пост, всъщност деня на Бъдни вечер, така че това е причината всички ястия да бъдат постни. Трапезата на Бъдни вечер е много богата, даже на някои места тя се нарича богата вечеря. И това също е част от така символичното пожелаване на бъдещето, т.е. идеята е, че ако има изобилие на трапезата на Бъдни вечер, ще има изобилие и през цялата следваща година. Има различни така правила за броя на ястията. На някои места те са 7, на други са 9. Нечетен брой. Понякога обаче могат да са и 12, което пък е четно число. По принцип в така българската традиционна култура това противопоставя нечетно също има символичен смисъл. Тъй като нечетното число по някакъв начин се възприема като незавършено, то се свързва по-скоро с живота, докато четното число, точно защото някак си е статично, се възприема като така свързано с смъртта. И смята се, че числото 3 описва структурата на Вселената по вертикала, която споменахме
когато говорихме и за световното дърво, т.е. подземен свят, човешки свят и небесен свят. Това е тройката, докато пък четворката описва четирите посоки на света, т.е. пространството по вертикала изток-запад, север и юг или напред-назад, наляво и надясно. И числата 7 и 9 в този смисъл имат една универсална символика, защото седмицата е 3 плюс 4, т.е. тя описва тотално, нали, така, вселенското пространство, а пък девятката е 3 по 3, т.е. утроена тройка, 12 пък е 3 по 4, така че то отново има една универсална символика, въпреки че е четно число. И така, това до някъде може да обясни присъствието на тези числа в така, обредността на бъдни вечер. Мамо, защо банчите трябва да са 7, 9 или 12? Има старо поверие, детето ми, което гласи, че всичко, което се слага на трапезата за бъдни вечер, трябва да бъде произведено от земята. Манчите са 7, защото 7 са дните от седмицата. 9, защото майката носи 9 месеца детето си. И 12, защото са 12 месеците от годината. Ястията трябва да са тек, защото българина и вярва. Той вярва, че живота продължава, въпреки неблагополучията, въпреки неприятностите, животът върви напред. Тек, защото да има още да се присложи към трапезата. Например, когато се гради къща, тук в труд, и до сега се спазва този адет. Се оставя било ъгълче, било част от стена, се оставя недовършено, за да има още какво да се работи. Боба беше задължително ястие, като с боб сме пълнили сушен пипер, чушки с боб, постно ястие, ушав от сушенки, през лятото сушим сливи, кайси, ябълки, круши, каквито плодове има. И задължително ядене постно беше, му казваме раки. Тук по бабушки, вареше се и на главичка лук в зелена чорба и после се слага булгур, само булгур и пак сух пипер и се сварява. Постно ястие беше, вареше се и лук с пипер, то пък е друга манджа, постни сърмички, непременно от лозови листа, пак с ориз и булгур, житото, постните сърми, сушенки, орехи, пуканки. Тиква. Пълня на тиква. Символичният смисъл на този период от една страна е свързан с приключване на старото, на старата година, на стария годишен цикъл, от друга страна е свързан с новото начало. И това е така и значението на самото название Бъдни вечер или Бъдни вечер, то се извежда от бъдеще. В тази връзка са и различните ритуали, свързани с гадаене на бъдещето. Така, част от тях са именно са насочени към това да се предвиди и да се познае какво ще бъде времето през следващата година. Това е особено важно за така, един земеделец. Има и ритуали, също голяма група, които са свързани пък с женитбата на младите хора. Така е една също много важна сфера за традиционния човек. Така популярно е примерно да се запази един залък от питката, което момата слага под възглавницата си и така внимава тази нощ, кога ще сънува. Смята се, че ще види в тази нощ бъдещия си съпруг на сън. И гадае се, разбира се, и за здраве, което също е една много така, огромна, важна ценност за българина. Един ритуал, който и до сега е запазен, много така обикнат от българите, това е питката с пара.
Всички вземайте за здраве и за берекет. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Голям късметите с година извари! Първата! Първата у мене! Късмета у мене! А мисля си, че цялата тази ритуалност, която в миналото се е така много уважавала като суеверие, като един вид невежество на някакви хора, които са доста наивни и недостатъчно образовани. Сега в светлината на съвременната психология и на съвременните така, психологически теории добива нов смисъл, защото всъщност това, което нашите предци са правили интуитивно, може да се опише сега с съвременните термини като визуализация, възнамеряване, т.е. способността на човека като изгражда едни положителни образи за бъдещето и като така вдъхва вяра и положителна нагласа, реално да влияе върху това, което ще му се случи в по-близкото или по-далечното бъдеще. Тоест, може би наистина не трябва да отричаме с лека ръка силата на тези древни ритуали, а по-скоро можем да им се доверим и по някакъв начин да гледаме на тях и като на един така инструмент за създаване на положителна картина на света и защо не е наистина за едно по-добро бъдеще. Буден ли си, сънен ли си, стани господине, двора ти дойдохме, гости коледари. Буден ли си, сънен ли си, стани господине, двора ти дойдохме, гости коледари. Коледа! Коледа е наистина един от най-важните празници в традиционния календар на България. Произхода на празника, разбира се, от днешна гледна точка е свързан с християнската доктрина, с християнския канон и наистина с това, че ние празнуваме раждането на Исус Христос, на младия Бог. Изследователите, така и учени, които са се занимавали с произхода на празника, твърдят, че най-вероятно той има езическа основа. Има един наистина по-стар предхристиянски пласт, даже доста стар всъщност, върху който християнството поставя този така важен празник, защото Рождество Христово и Възкресението Христово са двата най-важни всъщност християнски празника. Тук трябва да направя една лека вметка и да кажа, че нашия фолклор и нашата традиционна култура е много специфична с това, че има една получила се амалгама, един синкретизъм, едно трудно отделимо единство между езическо или предхристиянско и християнско. И в този смисъл Рождество Христово или Коледа също съдържа в себе си чертите и на едната и на другата култура. Моите колеги и следователи на това единство, на този синкретизъм, го наричат фолклорно християнство. Празникът Рождество Христово от християнска гледна точка преди 4 век не съществува. Това означава, че преди това имало едни други празненства, една друга система от вярвания, представи, практики, ритуали, които са функционирали и които обаче по-късно биват усвоени от християнството. И всъщност така дълбокия корен на нещата е свързан с Слънцето. Слънцето възприемано като божество и обожествяваното Слънце или Бога Слънце даже, като можем да го кажем, и неговата смърт и неговото раждане. Става дума за зимното слънцестояние. Знаете, около 20-22 всъщност декември е най-краткият ден и най-дългата нощ. И всъщност това е в традиционните представи е умирането на Слънцето, защото това е силите на мрака в този момент властват, те заплашват Слънцето да кажем, че то умира. От този момент нататък, обаче, от този ден нататък, денят започва да нараства. То се ражда наново. Отново се ражда.
И този преход между старата и новата година, защото в някакъв смисъл това е година, защото това е една цикличност, която се повтаря, бива припознат, в кавички ще го сложа от християнството, бива, там точно бива положено раждането на Исус Христос. Сега трябва да кажем, че дори в народните песни нашите, коледарски особено, се пее за млада Бога или бяла Бога. И ние допускаме, така, и фолклористи, пък и историци, допускат, че всъщност не става дума за Бога Исус Христос или за Господ Бог, а по-скоро наистина за онова старо вярване за Слънцето. Тебе пеем, Бога славим, от Бога ви много здраве, а от нас и веселбица, от Бога ви много здраве, а от нас и веселбица. Другата така теория, свързана с произхода на празника, е свързана с името Коледа. Има най-различни хипотези, но една от тях е точно свързана с името, уподобяването на Коледа от римските календи. Тези календи са всъщност календи, се наричало всяко начало на месеца, но януарските календи са били посветени на бог Янус. Сега, този бог Янус е един такъв двулик, защото се е вярвало, че този бог е този, който отваря портите. Това е бил нещо като портиер, като вратар. Отваря портите на слънцето и ги затваря. Тоест, той осигурява прехода по някакъв начин от едно състояние в друго. Той е началото и края. И по някакъв начин, именно за да ви това изобразявам като двулик. А Янус пък е свързано и с януари като етимология. Народното обяснение за названието Коледа, освен свързването с римските календи, което по-скоро е научно обяснение, народното обяснение е свързано с... има такава теория, че е свързано с коло, което е кръг. Всъщност коло в сърбо-хърватските езици пък е и хоро. Тоест този кръг, който отново носи в себе си някаква слънчева символика. Най-така... земното обяснение е свързано с коленето и то от една страна коленето на прасето, което така ние го принасяме жертва, но то се оказа, че си в още по-дълбоката древност на някои от древногръцките богове също са принасяли, също са колели свиня, но и идеята за коленето на младенците, от което цар Ирод, това е народно обяснение, цар Ирод заповядва да се заколят, да се изколят всички току-що родени млади момчета, защото той вече знае, че ще се роди новия цар. И така, по този начин, за да предпази, и оттам Коледа, колене. Разбира се, пак ще кажа, че понякога и фолклорната етимология може би носи някакво зрънце истина в себе си, а или пък това е просто начин на хората да си обяснят това название. Поставено вече в християнския контекст, имаме един коледен пост, който е 40-дневен. И в този смисъл, все пак и лишението по някакъв начин е правило този празник особено чакан. Същото се отнася и за Великден, разбира се, по някакъв огледален начин, но така или иначе при Великден все пак става дума за смърт и възкръсване, докато аз това, което съм чувала от баби и дядовци по селата, като съм записала, е, че възприемат Коледа и Рождество Христово като по-светъл празник, защото това е раждане, защото има в него се съдържа така потенциала на новото. Още повече, че наистина идва новата година с благопожеланията, с всичко, което си наричаме да се случи не случайно и около Коледа и на Бъдни вечер. Има и гадания за това каква ще бъде следващата година, какъв ще бъде късмета за женитба, дали ще е плодородна и така нататък. На някои места в България се смята, че подготовката и въобще коледният цикъл започва още на Николаден, а не на Игнажден, както по-често се среща, тъй като всички песни знаете, замъчила се Божа майка от Игнажден до Коледа. От Игнажден със сигурност вече може да се брои така, че сме влезли в цикъла на коледните празници. Момци, преди да започнем да пеем и да си припомняме нареченията, аз предлагам да изберем кой ще е страненик. Да си направим маршрута, да знаем от коя къща започваме.
къде ще приключим. Да се знае в коя къща ще се меси геврекът, да може домакините да го занесат на отец да го освети. Момчета, Иване, ти си с най-голям опит тук сред нас. Миналата година ти не води, ти беше станеник. Хората останаха доволни, къща не изтървахме. Сега аз предлагам момчета пак той да е станеник. Какво ще кажете? Той да е. Благодаря ви, дружина. Благодаря ви. Ами тогава трябва да почнем да запяваме песните, че да може до да стигнем до Байковата къща наш Надя се е научил. Трябва да знаем и също къде ще оставим даровите. Част от събраното да го дарим предлагам на църквата, да се купи една голяма свещ, се запали на алтарът за здраве на цялото село. Също така трябва да оставим и пари за музиката, за Тулума, ергенската сватба. Да, верно. Хайде сега, дружина, първата песен. Дай ноло, я станете, брай ноло, отворете. Дай ноло, я станете, брай ноло, отворете. Коледарите са изключително важни обредни лица и обредни участници, герои на този празник. Някак не може да има коледа без коледари. Изискването е коледарската дружина, или чета, или куда още наричана, да се състои предимно от млади мъже, които са неженени. И всъщност, мисля, че така, това е известно, но все пак ще го кажа, това за тях е един момент на посвещение, на инициация. Преминавайки през коледуването, те вече могат да се женят. Подобно на лазаруването, пак огледално ще кажа, и то не е и случайно, защото ето зимната обредност е мъжката, мъжкото посвещение чрез коледуването, а пък пролетната е моминската чрез лазаруването. Разбира се, водачът на коледарската дружина по-често е бил женен мъж, защото все пак трябва да има някой опитен, особено ако младите мъже за първи път коледуват. Разбира се, те могат да коледуват докато се оженят. Този мъж, той се нарича станеник, цар някъде го наричат и други най-различни названия има диалектни. В неговия дом се събират те, за да могат да разучават тези песни, коледарските песни, защото коледарския репертуар си е един много специфичен. Стигал е до 40-50 песни, което не е никак малко само за един обред. И тези песни, забележете, както и апропо всички други обредни песни, не са се изпълнявали извън обредния контекст. Не е добре, не е било прието и не е на хубаво да пееш обредна песен извън времето й. Защото тя точно в това време има тази сила, тази магичност и тя ще сбъдне това, което благопожелава вътре в нея, само в този момент. Те са млади мъже, облечени са, може би, празнично, знаметнати си амурлуци, обикновено на кълпаците им е мокраса, чимшир най-често, вечно зелено растение, може би куканки, турбичка носят, или поне водача носи турбичка със сигурност, за да събира това, което ще им дават като дарове. Те носят пръчки, геги, които геги имат така значението, за да им нанизват краваечетата, които ще им дадат домакините, но те са и някакъв вид оръжие, защото в тази нощ, тъй като ето сега трябва да кажем и за времето, в което те обикалят, тъй като последобедно време на малката коледа, както я наричат, последобедно време на 24-ти обикалят малките момченца, пък през нощта, всъщност, срещу празника и посрещайки изгрева, коледуват големите коледари. Та ходейки в тази тъмна нощ, включително и в потайната доба, и в онова страшно време, в което излизат всякакви отвъдни същества, се предполага, че те са се и, може би, предпазвали. Дали е така и как е, едва ли можем да кажем днес. Но е факт, че коледарската дружина ходи по тъмно и най-малкото и от улични кучета или някое друго животно, все пак тоягите са вършили работа в този смисъл. Да ви носим благи вести, вести коледарски, сънен ли си, буден ли си, стани господине, двора ти дойдох.
как от снощи в тези дълги нощи. Да ви носи благи вести, Бог роди се с нощи. Тоест мисията всъщност е била да обикалят по всички домове. И тук са ми задавали въпроса, е как така те не могат да обиколят за една нощ цялото село. Истина е, затова е имало повече чети куди. Всяка махала си имала своята чета, защото в миналото селата са били доста по-жизнени, доста по-големи. Във всяка махала е имало млади мъже, които са се събирали, правили със своята чета и са си обикалили махалата. И така това е по-възможно, наистина. Но те са били чакани като, наистина, като много важни... като много важни посланици, като много важни благопожелатели. Всеки е искал в дома му да влязат коледарите, да изпеят съответните песни, да кажат благословията, да кажат да бъде, да кажат амин и всичко, което хората са си пожелавали наистина да се сбъдне. Сигурност, коледарите могат да бъдат възприемани като посредници между висшите сили и хората, между световете даже, ако искат. И фактически те точно чрез обредните песни и чрез благословията, те измолват за нас всичко това, за което ние искаме да получим от боговете. Сега, от днешна гледна точка вече, да, става дума за Господ, за християнския Бог, но много е вероятно този модел изобщо да е предхристиянски. Загледаха и дойде леко ладе, чисто поле мое леко ладе, чисто поле дойде леко ладе, гости хрести мое леко ладе. Трябва да кажем, че коледарски цикъл, цикъла на коледните песни, изпълняваните от коледарите песни, един от най-богатите в България, най-интересните от към словесност, от към словесно съдържание, от към тематика, от към сюжети, от към образи и герои, които са включени в тях. Коледарите във всеки дом са изпълнявали песни, ние така като изследователи ги наричаме функционално предназначени песни, всяка песен има функция. Тя се пее на определен човек от къщата, на къщата, на добитъка, на градината, на стопани, на стопанката, на ако има мума, особено с благопожелание или ерген с благопожелание за бъдеща женитба, на малко дете. Разбира се, имало песни и на, да кажем, на поп, на кмет и в някакъв смисъл и като обществена позиция, ако са имали хората. Но е било много важно наистина всеки да си получи своята песен, на него да му бъде изпята и така да се усети и специален. И наистина вярата в това, че тези песни в тази нощ, изпълнени от наистина коледари, вярващи и така, влизащи наистина в ролята на това, тази обредна роля, така да кажем, е било наистина важно, защото хората са вярвали, че то ще се сбъдне. Брай не ле на майка си, дай не ле далбой, да не ле, брай не ле мой коладе, дай не ле тебе пе, брай не ле Павел юнак. Дай не ле, далбой, да не ле, брай не ле, мой коладеле. Тук има един такъв момент, който е, не знам как бихме го нарекли днес, възнамеряване или визуализация, представяне на желаното, като случило се. То е къщата да е пълна с деца, оборите да са пълни с добитък, да близнят, даже не по едно, ни по две да раждат. Градините да са отрупани, класовете жито да са преведени толкова да са вече натежали. Даже чак има и такива съвсем метафорични пожелания от типа от праговете да се лее злато и сребро. Няма как, но всичкото това се представя като вече случило се на тази къща, на тези стопани, на този дом. И по този начин, наистина, с силата на обредното слово, с силата на обредната песен, то се възприема като сигурно, че ще се случи. В миналото със сигурност хората са вярвали в силата на словото, то е било магично. И тези
обредни песни коледарски, включително с тези свои рефрени «Ой, коледо, мой коледо», «Кола, деле» или «Дан войвода», «Данеле, дане, дан войвода», включително и с тази рефренност, която се повтаря, която също има значение, когато ние възприемаме нещо звуково и слухово, за да ни въздейства от към словесно съдържание. Барарому, кола деле, танка пушка, кола деле. Братце му, кола деле, чифте пистов, кола деле. Като купни, кола деле, наранява, кола деле. Вътре са преплетени наистина, там може да срещнат юди, могат да и самовили, могат да и хали, срещат се светци, срещат се царе, например цар Костадин, цар Янкул. Изпълнявани, това че са изпълнявани от мъже, също набавя, добавя един епически момент. Крали Марко също може да се срещне на тези песни. Много, изключително много светци има, които са се вплели в тези песни. И сега, ако се опитаме да търсим пластовете, най-вероятно образите на тези светци са влезли по-късно, след приемането на християнството. Но пък всички останали други митологични същества и образи, може би са предходни, ето те по някакъв начин са се срещнали и са образивали някакви сюжети, някакви истории. Но от тази гледна точка много звезди има, Деница, Вечерница, Зорница. Разбира се, има ги битовите моменти. От музикална гледна точка, колдарските песни също имат свой профил, свой облик. Те са като цяло разпознаваеми. Сега много често точно определени метроми са в 5-8 и в 9-8. Имат музикално, те имат свой образ и като метроритъм, и като мелодика. Ой, коладе, ой, коладе, от тази си веселбица. Особено значение има от така наречената благословия. Тя се е изричала обикновено от стъменника, от най-възрастния, и тя е представлявала нещо много дълго. Нещо 120-150 стиха, много дълги благословия има записвани и от по-старо време. Пък и днес, интересно е, че и днес има запазени по-възрастни хора, все още помнят такива благословия. Те се изговарят бързо. Сигурно, защото са дълги, но не само. Има нещо тайно в това знание. То трябва да се изговори бързо. Не е нужно човек да вникне във всичко и да го разбере. То не е приказка, която цели да забавлява. То е един дълъг път, който извървява героя. Пък там има, той среща трудности. Пък има включително и някакви свръхестествени моменти. Има някои неща, дори които са не съвсем обясними в тия текстове на тия благослови. Но накрая той казва речето дружина Амин и дружината казва Амин. И то периодически се повтаря това нещо, което пък целта му е по някакъв начин дружината да го препотвърди. Когато тя каже Амин, то значи ще стане. И ето тук ще вметна так през социализма това се променя, дотолкова доколкото изобщо се е провеждало коледуване. Думичката Амин не е била много добре приемана, а са казвали речете дружина да бъде. И те са казвали да бъде. Да, той смисъл е същия, но все пак от фолклорно-християнска гледна точка, както е било, било е с Амин. Днес вече си го върнаха. Чувала съм даже и вариант ой мини-мини. Даже не Амин, ами ой мини-мини. Ето така, някакъв начин пак е да бъде, да мине, да стане, да се случи. Тост кравай, вид превид, печен е допечен, на вас наречен. Амин, дружина! Амин! Я чувай, дружина! Събрали сабор момци, коладици. Път да пътуваме, дружно дърмуваме, колоще, бощи, дълги за нощи. Днеска представим при бай Пешо, мисля, че ни зел човек, а той за издрай за бъде човек. Ще бръкна коин джубови, ще извади златни ключови, ще ни отворят ти ширпорти, ще ни поеде здравни збори.
надвори злата трапеза, на трапеза вид при Николай. Всичко е сърма и злато кръст докато. Амин, дружина! Амин! Те си мой на муче Иванчо, майко му лише, люлееше, баща му пиеше. Расти, порасти, Иванчо, да станеш вакъл овчар, да бъдеш вакли седа. Гидичното муче Иванчо растало, порастало, не е станало вакъл овчар, най-отшло от тазък долу, където млади муви в одно белят, млади булки хоро играят. Амин, дружина! Амин! Грандарят за дъщеря, която била на 91 лазарика, майка ми питала, мари дъще, кета дъще, те си била дурдонина, дурдонина от това време, а тя е отговарила, мари мали, кета маля, не знаеш по себе си. Майка е под голова да би тя хукнала, бяга, с пода къща пракна, да се удари на собия брак. Джурата се надула, като кордоманата пън. Амин, дружина! Амин! Търсах, брастах, брастам се пилял, на кола забрям, ръждена дрънка, всичка навънка. Амин, дружина! Амин! А сега ще падна, ако има сърце, да сложи да порадат до скравай. Весела Коледа! Весела Коледа! Акта на даряване от домакините е... Той е всъщност, така, това пак и според изследователи, дар за дар, защото благословията, песните, те са дар, те биват дарени на хората. И хората им обръщат с материалния дар. Хляба е особено важен в това, защото в нашата традиционна култура хляба е така наречената безкръвна жертва. Коледарите, след като обиколят домовете, някъде в някои региони са се връщали в дома на Станеника. И там са правили трапеза от това всичко, което са им дали. Всичките тия дарове, те са ги слагали на трапеза и са канели хората от селото, който иска да дойде. Не са сядали сами да си ги изядат. Играло се е хоро, в някои региони пък се е ходило на площада, там също се е играло хоро. Тоест, по някакъв начин, дори това, което те със своята задача, със своята така мисия се изпълнявали, те са получавали като благодарност, като дар, но те отново след това са го споделяли с общността. На мен много ми се иска днешната Коледа, която преживяваме, да се опитваме да този празник да го усетим, не просто да го имитираме, не просто да кажем, ние го направихме така, както се е правило, а да съпреживяваме това. Аз знам, че е трудно, защото ние сме хора, които живеем в интернет. Ние сме глобални хора вече. Ние сме свръхинформирани с много неща и ние вече не можем да бъдем така чисти. Ние не можем да бъдем необременени. Ние не можем да имаме това мислене, което казваше бабата за караконджолите. Я питам, тя каза, няма вече караконджоли, откакто дойде електричеството. Трудно е да се върнем към това, но не е невъзможно. И не е невъзможно, защото става дума наистина за вяра и в Бога, но за вяра и в това, че тия традиции нас са ни крепили. Ние в това време, в момента, имаме много нужда от нещо, което да ни събира, което да ни консолидира. И аз си мисля, че традициите са нещо точно такова. В днешно време ще има едно завръщане към корена и към традицията. Ние в нашия институт за етнология и фолклористика с музей, етнографски музей, около празниците, да ви кажа, не само медиите, които така ни търсят, за да разкажем, покажем, припомним или разкажем нещо, което по-малко се знае, но се обаждат и много най-различни обикновени хора, които искат да знаят какво се прави, как се прави. Включително от някой регион се обажда и казва, ние тук вече няма, не останаха стари хора, можете ли да ни насочите към нещо, където да прочетем или да научим, или в някои читалища правят някоя възстановка. Тоест, хората имат нужда от и от празничността, разбира се, но и от търсене на своето, на българското, на своето селищното даже. И Коледа е един от празниците, в които това се случва. Аз наблюдавам и коледарски групи, че се появиха по-млади момчета, които се опитват да учат репертуара от по-възрастните. Значи, може. Може да се случва традицията и днес. Този объркан и забързан свят. Може.